Готов. Господин Бранимиров, какво попречи на Поморие да запази два гола аванс? Еми, какво попречи? За пореден матч след 60-та минута губим концентрация или не мога да разбера. Губим организация в отбора. Просто за мен е необяснимо при резултат 2-0, който е за нас, ние да се откриваме и да тръгваме като един детски отбор, да атакуваме, а вместо да си разиграем топката и да пазим резултата, просто отворихме се и получихме този гол. Но факт е, че след 60-та минута ние не приличаме на себе си изобщо. Същото положение беше в предния домакински матч. Свързани ли са неща? Ми това визирам, да, това визирам. Не знам, не мога да ви кажа в дълбочина нещата как са точно, защото, пак казвам, отскоро съм и не мога да такова, да обясня точното, кое е проблема. А не е ли малко странно при 2-0 за Поморие да ви хващат на контри? Това казах, че отбора се е открил, вместо да е организиран и компактен, той се е открил. При 2-0 резултат, вместо да го пазиш този резултат, тръгваш пак да продължаваш да атакуваш, при положение, че знаем в какво състояние сме. Но така е, в смисъл, болезнено е сега да говоря след матча, много ме е неприятно на мене. Специално предполагам, че и на момчетата. Излязахме, хвърлихме се за победа, в смисъл, дадаха всичко от себе си, добре се развиваше матча, но матча е 90 минути. Той не е едно по време. Един матч до края, в него какво ще търси помощ? Ми търсим максимум, естествено. Пак имаме малко време до матча, трябва да надигат глави и тези, които имаме в наличност хора, отиваме и играеме. Да се представяме добре и да победим, ако може.